4 път вече прекъсваме. Вижте, назад скачи. Кое? Колко ще му падна? Мале, не искаш нас. Ето от мишката ви. А що е така? Що това се огледах тук, що? А включи се, Айде, айде ставай, защото нямам време да човек. Мама и татко са в драма. Там на местата ще го разберат като готвим. Айде там. Хой до лекаря. А ти не е посетен? Що? Как иска? Къде? Понятно да се смени. Дай ми дука. Мамо, ще ти покажа. Елайте тук на това, бе. Елайте там са навряли, не могат да вземат. Добре. Лено. Добре, мами. На спалнята идете. Е там. Да, може. Айде, Петя. Супер. Е така. Ти го да го случи, защото Ела тук в съблекалнята. така. Искаш ли са панелка? Ти не се обраниш на Не, ама... Като бързна, ли? Картана е там. Там да Хайде за тия пари ще купим кружки. Да. Да, бе? Елена, от тия слънчогледи тук, знаеш като набарам какво ще направя? Аз Ела колко от GSM къде. Какво? Ела виж колко GSM къде. Елена ли? Елена, къде е телефона? тук ми е, го забрави. Бе, го е хвърлен там като на земята. Забрави го. Чакай. Ай, така да си, бе. Шкаф е хубав. Няма такова, нали? Аз не си нямам. Щях да кажа ми не, че през това обаче без мен не може. Да. Да. Пресочния ли? Да. И ако пише след 15 минути, не вярвай. Работи ли си? Колко си дошла? Мила съм. За... А? Да. Така, проекти за спортик празник. Спортик празник пък аз. Ще да видя къде учи. Не за какво? Вътре. Баба не стъпва тук, бе. Ще учила. Майки там ли само? Нека да придете тогава ще ги сложи. Що? Защото много не ми дава да ги сложа на езици. Ама запитам, бе. Нещо ново. Кой? Там. Кой? Роката. Да? Чакай да го намеря. Пълничко търса. Така ще седиш, че ми пречиш. Обави. Я да видя какво съм написала. Проекти за спортен празник. Чакай, тук го намерих. Присъдна! Дай нагоре. Изтри го и напиши Сол Иванов. Нема! Не ми трябва.
това, как го намеря? Някъде след туалет парти беше. Мама са по страници, моето си е надолу си върви. Абе, мама си е на страници. Кой ти е тъпия празник? Кеф намерихме го. Дай картона. Карай. Чакай, сега ще го сетих. Само телата ни падне. Я падне. Как му викам, я падне. Тук ще го сложа, ще го... Не мога. Аз не знам как се правят настройките на тела. Ами, чао за сега, после ще се включим.